на страна го изненадва и носи ефекта точно, който очакваме тя да бъде защитена и да има възможността да се измъкне от такава ситуация. Колко урока са необходими за една жена, за да освои основните неща, които трябва да знае за самоотбрана? Може би доста повече от еднодневния семинар, който организираме по проекта. Защото за да избегнем точно първата реакция, че аз нямам проблем, никой около мен няма проблем и няма да имам такъв проблем. Насилието може да не е дори в семейството, може прибирайки се от работа да ви нападнат пред блока и да можете да се защитите, трябва да имате поне основните знания.